Капа. И аз съм The Electric Man и сега ще играем Skywars. Точно така, Skywars. Да вземем нужното и да погледнем в другия чест. Тук да вземем нужното и да си го облечем. И да отидем да посетим гостенин, който ще умре. Той ще е първата ни плячка. Точно така. Точно така. Да, точно така. Имал Iron Mage. Добре, това е странно. И както видите, всички почнахме да измираме. Защото сме някакви ретарди. И този там май... Така. И той ме видя и сега ще се файтаме. И няма да ме избутиш толкова лесно. Но съм на две сърца. И май той умре. Не знам. Нека проверим. Да, умрява. Добре. Обаче сме на малко... Само 6 човека. И ще изчакам да се регенерейтнем. Така. Там виждам айтеми. Много глупот насок. Дай, така. Да, тия айтеми са махнати, докато се нагласи. Така, тук има нещо, някаква кофа. Окей, ето го. Този последния, който остана. Който ще е чиста. Който идва насам. Така да се наям. И нека спрем тук. И да го изчакаме, след като го виждаме, обаче той май е тапанар. Виждам те. С диамантен меч, който е лош. Много лош. И... не знам какво прави. Обаче... ще е трудно. Много трудно. Окей, брат. Мисля, че си готов. Умри. И победа! Надявам се клипчето да ви е харесало. Коментирайте, харесайте и айде, чао!